Всеки момент да влезе в игра. Притъписваш вратата на тази атака, бързо тя премина в постепенна. Виж как номера прави. Успя да се освободи. Нани. Добавяме се дефанзивен план на Жиро. И именно това сега ще стига първи от топката и ще по-добре. Седрик Славев, но след това Пепе поправя неща. Пристига Пепе и праща топката доста далеч. Виж това разминаване. Какво ли означава? Аз няма се Да. Играе до края. Очевидно е решението му. Няма как. Това е символ. Това е човека половин отбор. Не може да остави, ще стисне зъби. Няма как. Да, той е много важен за останалите, които са на терена с червени екипи. Те играят по съвсем различен начин, когато Роналдо е близо до тях и ги води. Чисто психологически план, дори да влезе друг човек, добър футболист, психологически излизането на Роналдо в такъв момент би означавало жесток удар. Омтити, борба. Търси с диагонален пас в тясно Бакари Саня. Дълго да видя топката за десен защитник на Петрите. За вас, аз мислям. Ударение за Ти го Роналдо. шегуваш. Ури. Няма ли да съм жила банкир? GT. С уния сините. Близко до него Антуан Гризман и получава. Много различен матч играе Франция. Тимона Дешан имаше 24 часа по-малко да бъде с Португалия. Сисоко много добре е добил през центъра, след което стреля. Много силни минути за Муса Сисоко и за втори път успява да изненада португалската халфова линия с присъствието си в центъра, откъдето започва самостоятелен пробив. Трябва да бъде този ход с влизането на Сисоков навътре. Явно иска да създадат чистен превес и също така интересен момент са тези удари от дистанция. Да казвам, че Руй Патрисио е лош вратар. Той получи 3 гола от унгарците в групата с удари извън наказателното поле. Явно са решили да е първият елемент от преодоляване на защитата. Добра намеса във въздуха. Това се трие на Бае. И сега Роналдо! Куца обаче не е този Роналдо, не. Няма да стане. Ще бъде сменен буквално в следващите минути от добрия си приятел Рикардо Куарешма. Куарешма, който се превърна в печелиш шокер на Фернандо Сантош. Не един и два пъти на това първенство. Отново ще влизат в игра. Ренато Санчес. Герейро. Центриране! Роналдо остава под опита след фауър от въздуха на Андрея Силва. Излиза в фаул. Дори без да може да отскочи, да покаже своя невероятен отскок от два крака, при който буквално нарушава гравитацията, Роналдо беше достатъчно да бъде просто в наказателното поле. Присъствието му ангажираше защитниците, за да може силно да получи възможността да стреля. Така стигаме до минутата, в която ще бъде извършена смяната в португалския състав. Кристиано ще напусне. Неговият, както и го каза, много добър приятел, най-близкият му човек в националния отбор, Куарешма, ще се появи в игра. Рикардо Куарешма, това е моментът пък за него, защото влиза много успешно като резерва от началото на първенството. Всички помним какъв гол успя да отбележи в 117-та минута срещу Хърватия. След това беше прецизен в четвъртфиналите при последната дуспа за Португалия. Това е неговия момент и аз съм сигурен, че ще даде абсолютно всичко от себе си, за да успее да влезе просто в обувките на Роналдо, да го замести пълноценно. Това е ужасяващ, трагичен край на европейското първенство за Кристиано. Може пък тази принудителна смяна да контролира още повече съотборниците на Роналдо, да ги направи по-здрави, като Мируш,
защото обикновено в такива моменти един колектив показва колко е силен и как... Кой взеха? Роналдо излиза, Роналдо. Дешан беше уникален футболист и изградил тези джентълменски качества, които е запазил и до ден днешен. Жиро, срещу него е Пепе. Жиро на фланга, Гризман в наказателното поле, тук ролите са разменени. Парие, Евра за Сисоко. Мачуиги, простете, пасът беше грешен. Нищо не успя да го пресече. Куарешма. Пред него е Адриен Силва. Ренато Санчес получава. Друго подаване към Куарешма. Бакариса няма успява да изчисти топката в тъч. Куарешма застава близо до Луис Нани на върха на португалската атака. Няма да бъде променена стратегията. Системата на игра за Фернандо Сантош, опитният 61 годишен селекционер на Португалия. Герейро за Санчес. Карвалио. Куарешма. Дублиране от Седрик Суареш, предпочита да навлезе навътре. Аз към десния защитник, Суареш е за топката. Може да се удари тук и го прави. Жоао Марио играе с глава. Никакви проблеми нямаше да го риск. Жоао Марио просто не успя да намери нито Адриен Силва, нито Луис Нани, които бяха в наказателното поле. Умтити за борба. Франция подхваща постепенна атака. Много добре са разположени обаче линиите в момента на португалците. Те пресират някъде около центъра. Минута от началото. Франция и Португалия 0-0. Финала на Европейското първенство. Големият момент в тази 27 минута, контузията на Роналдо и на принудителната му смяна преди малко. Уилям Карвалио. Санчес зад към Фонте. Фонте набърза към Пепе. Дясно Пепе е Седрик Суареш. Той сега ще получи топката. Блокиране. Опита да намери предни позиции на Рим, този път от Дмитрий Пае. Ето го Дидие Дешам. Той днес може да стане вторият след Перти Фокс, който е триумфирал с европейската титла като футболист и треньор. Но много време обаче все още е рано да говорим за такива неща. Адриен Силва притеснява на Гризман.